Здравейте всички, които ме гледате. Това е един от рядкото клипове, които ще правя. Специални са. Защото те са за канал ми в YouTube и за това, че ще ви благодаря за тези 4 абоната, които събрах за първите няколко часа. И съм много доволен от това. И ще направя гифт в Майнкрафт. И може би в Греполис, не знам за Греполис. Както виждате, току-що днеска направих откриването на града в Греполис. Този епизод ще е доста интересен. Един човек го е гледал вече. Тук също вчера, мисля, че беше този як епизод. Също тук на Survival Games са много лошо качество, но да, съжалявам за това. И да кажа също, че още веднъж съм без интро за няколко дена. Или за повече. И да, и общо това е така, гифта може да бъде скин с Mineshafter и също така може да ви подаря и хак, който е специален и който не всички го знаят. Само малко да решите. Да, и да, какво още взето да кажа също така, че ще продължавам да снимам и на една много яка игра, която пак е серица, понеже аз съм супер запалена на тема богове, рицари и така. И аз взето правя, нали, такива. Както виждате, има повече Греполис, отколкото Майнкрафт епизоди. Така, ако искате повече Майнкрафт, трябва да пишете в коментарите. Ако искате повече Греполис и такива вид игри, пишете. Аз лично съм за такива игри, не за Майнкрафт много. Но да, спечелилият от томболата, която ще направя за Майнкрафт, ще спечели хака Кронос, или по-точно просто ще му пратя по най-лесния начин хакът в Skype. За да се го направите, трябва да си кажете скайпа, да се абонирате, да харесате и да гледате и да коментирате видеотата ми и да запишете името си в Майнкрафт също, което не е много също. Да, все пак благодаря, че гледахте. Аз бях Hack Tutorials и бай-бай!